Здравейте на всички! В това видео ще ви покажа как да инсталирате iOS 12 Beta Profile или това е бета версия на iOS 12. Естествено има леки бъгове, но от това, което аз видях и изпробвах, iOS 12 дори на бета версия, дори в първата си бета беше доста стабилна и бих казал, че дори е доста по-добре от в момента официалната iOS 11. За да разберете как да го инсталирате, останете и гледайте цялото видео. Първото нещо, което трябва да направим е влизате в Safari браузъра и тук ще посна линка долу в описанието, но линкът е beta.apple.com. След като влезете в посоченият линк, даваме малко по-надолу и ако нямате регистрация в бета програмата на Apple, може да се направите от SingUp, ако пък вече имате както аз, давате на SingIn. След като дам на SingIn, сега ще ме зареди логин страницата. И ето тук направо ще си въведа паролата. След като въведете паролата, ще ви излезе ето тази страница. Тук трябва да сме се избрали на iOS. Естествено може да изпробвате macOS, ако имате MacBook, или tvOS, ако имате Apple TV. И малко по-надолу виждаме на Get Started, че имаме върху надписа един линк Enroll your iOS device. Натискаме върху линка, след което на Download Profile му даваме Download Profile. Това, което ни излиза сега, е, че профилът иска разрешение от телефона, за да може да се инсталира. Даваме му Allow и виждате, че тук Apple ни изпраща официален бета профил на iOS 12. Давате му Install, след което въвеждате паролата на телефона. Въвели сме паролата на телефона и тук ни излизат изискваните, които трябва да приемем, за да инсталираме iOS 12 Beta Profile. Аз ги приемам, натискам Install, отдолу пак Install и сега ще ни иска да рестартираме телефона. Даваме му Restart. Телефонът се рестартира и както може да видите, след като инсталирате профила, ни излиза приложението Feedback. От това приложение може евентуално, ако намерим някой бъг в iOS 12, да дадем обратна връзка на Apple и те да го поправят. Но това, което в момента ни интересува, е да влезем в Settings, след което General, Software Update и виждате, че тук вече ми излиза iOS 12 Public Beta. Сега ще му дам Download and Install, въвеждате паролата и започва да се изтегля и инсталира. След като се изтегли и инсталира, ще видим какво ще стане. iOS 12 се изтегли и инсталира и сега влизаме и както виждате ни дава като след всеки един апдейт какво ново има. Да, ни нали, Update Complete и естествено новите неща, които iOS 12 ни предлага, след което ще може да разгледаме всичко, което Apple ни е подготвил за септември месец, като Measure Kit-а, който е за измерване, имаше други неща тук в настройки, които са нови и може да видим. Но общо взето това е, цялото изтегляне и инсталиране става в 3-4 стъпки, може би около 20-30 минути отнема всичко, в зависимост вече да колко е бърз Wi-Fi като цяло, какъв модел е телефона, сега на по-новите модели се инсталира малко по-бързо, но ако пък имате по-стар модел телефон като iPhone 5S, там може би инсталацията ще бъде малко по-бавна. Изтеглете, изпробвайте го и пишете долу в коментарите дали ви харесва, дали сте забелязали нещо ново. Скоро също така очаквайте и видео с новите неща в iOS 12, които ми направиха впечатление и които ми харесаха. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за нашия канал с бутончето ето тук. Също така може да ни последвате в социалните мрежи, линкове има долу в описанието на видеото. До следващото видео!